Риболов. Печене. Печене. Работа на двора. Филмът е обработен в студио Профилм. Ролите озвучиха актьорите Ася Братанова, Вилма Карталска, Ана Мария Лалова, Ненчо Балабанов, Камен Асенов, Момчил Степанов. Гъмбъл и Дарвин са готови, а ти, невероятният свят на Гъмбъл, следва по Cartoon Network. Лятото по Cartoon Network става все по-епично. С нови вълнуващи филми всеки уикенд. Тогава какво чакаме още? Хайде, братче! От мистерии до вълшебни светове и забавни приятели. Най-важното! Няма чудовища! Не пропускай и секунда от най-хубавите филми. Приготви се за време за пуканки. Утре от 15:15 по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Това беше рекламната пауза. О, аз сънувах нещо ужасно, че Крейг ни губи след обяда, пишейки домашно по математика. Така е. Значи е истина! Ето ти майонеза. Вече е лято! Лятото по Cartoon Network е освежаващо, Бомби, бомби! смешно, Някой от вас? Аз искам. вълнуващо и много забавно. Плашът няма равен, йо! Ела да се забавляваш с нас. Най-хубавото ти лято до сега по Cartoon Network. Най-хубавото лято. Тук по Cartoon Network.